Здравейте, приятели на спорта! Днес ще ви представя 5 основни упражнения за добро здраве и изключителна физика в по-разширен вариант. Започваме с коремна преса, но преди това ще направим няколко кълбенца. Кълбенци са перфектни за освобождаване на напрежението в кръста и за хора, които имат проблеми с кръста. Хващате се за коленете и просто се претълкувате. След това показвам пак един лесен вариант, също така за хора, които имат проблеми с кръста. Вдигате единия крак бавно и го спускате настрани. Задържате 1, 2, 3, пак вдигате, връщате го на същото място. След това сменяте краката, пускате в страни, пак броите 1, 2, 3. Същото упражнение в по-сложен вариант, много добро за кръста, е вдигате двата крака, пускате ги в страни, без да ги допирате до земята и после ги връщате отгоре на другата страна. Уникално упражнение за кръста. Също така и за коремната преса. Така. Друго упражнение от тази позиция. Пускате краката долу, вдигате ги под прав ъгъл. Пускате ги, вдигате ги. От тук може да комбинирате с каране на колело. Така. Може да се изправите в стойка на ръце и да се напишете името. Пускате трите имена, ако някой има повече имена. Така. Другите основни упражнения са, предлагам ви така с засилка. Това са загряващи, но когато правите повече бройки, те се натоварват достатъчно. Старото упражнение от миналия клип. За мен е едно от най-уникалните. Събирането. Така, за хора, които имат проблеми с кръста, правете упражнения, които не ви създават болка. След като ги правите известно време, може да експериментирате с други, които също не трябва да ви създават болка. Така кръста ви ще оздравее. Почнах тези упражнения поради същата причина. Болеше ми кръста и започнах ежедневни коремни преси. Благодарение на коремните преси, кръста ми мина и се чувствам силен в кръста и нямам никакви болки. Показвам последно упражнение за коремната преса. Лягате, вдигате сещи. Лягате, вдигате сещи. Минаваме на следващото упражнение. Лицева опора. Предлагам два варианта. Първият вариант е подходящ за жени и за загрявка, а също така и за вработваща една-две серии. Заставате на колене и правите лицеви опор на колене. Аз също ги правя така, когато загрявам. На колене не натоварвам толкова и загрява хубаво горната част. След като направите една-две серии така, се повдигате на пръсти и правите нормални лицеви опори. Погледа напред. След това упражнение идва упражнението за кръста, наричано още гръбна мускулатура. То развива мускулите от кръста до врата, включително и задните рамени мускули. Ще ви покажа няколко вариации. От по-леки до по-трудни. Като загрявка просто лягате, повдигате се леко и седите в леко напрежение. Това упражнение е благоприятно за хора с болки в кръста, стига да не усещат силна болка. Следващите по-сложни упражнения са повдигания. Следващото упражнение, доста интересно, хубаво да ги сменяте, за да не ви омръзват. Плуване. Може и така да плувате. Също така може да повдигате само горната част на тялото. Или слагате ръцете ето така, отдолу, и да повдигате само долната част на тялото. Пак казвам, за хора с проблеми в кръста, правят упражнения, които не им създават болка. За да заздравят кръста, да усилят притока на кръв към кръста. Когато правите тези упражнения, след това правите кълбенца, за да разпуснете кръста.
Това беше третото упражнение. Минаваме на четвъртото. Набиране. Сега ще ви покажа един улеснен вариант за набиране, който е подходящ за загрявка и също така за дами. Набиране. Ще го показвам в два варианта. Първият вариант е подходящ за загрявка, за първа-втора вработваща серия, също така и за дами. Използваме домашни условия, лоста на вратата. Първи вариант. Набиране с подскоци. Използвате пружинирането, подскачането с крака, за да улесните набиранията. И втори вариант. Набиране без подскоци, стандартните набирания. Толкова за това упражнение. И последното упражнение. След коремната пресия и кръста най-важното. Това са кляканията. Представете си, че имате лост на гърба. Гледате нагоре. Кръстът е изправен. Ето така. И клякате полуклек. Много важно да ви е изправен кръста и погледа да ви е нагоре. Затова слагам ръцете така, за да е изправен кръст. Правите колкото желаете клякания. Краката са носещите цялото тяло. Затова са изключително важни. Надявам се да съм ви бил полезен. Успех и забавления във всички ваши спортни начинания.